Ай, започваме ли? Тъй, тук ще има някакво прикъсване сега. Дай прикъсване. Прикъсване. Оп, оп, излезе от прикъсване. Я пак прикъсна. Прикъсване. Оп, оп, излезе от прикъсване. Син тайминг. Около една секунда. Не, две. И агенцията няколко пътят. А, и този син тайминг е с... Ей, той е... Къде е, бе? Ей, той е... цикъл, да се види нещо. И той цикъл да го направи си бахи, майки. Мин час косур. Дай още на прикъсване. Знаете още на прикъсване. Прикъс? За свят. Едно, две, три. Е, сега ще го затичем, бе, ще го е обеза. Дай тази, ма. 0-1-1-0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 
нещо, което се имаш. Чете, тъцът, конвертор, калкулатор и бахте, телефона майна има всичко, стоп-лоч, така. Айде, стоп-лоч. Айде. Чакай да даде тук първо. Ето бе, за нуле. Чакай малко. Какво? Нищо ще ни види. Ето, виж. Добре, бой е тога там. Айде. Ръд. Колко? Една секунда е 39. Секунда значи, секунда е 20. Да, и секунда, секунда е 20. Еми, това е пикъсената, скоро работи. Талисмана го няма, ама тъжи. От си от колко това работи?